Дерони – изкуството да правим лютеница. Филипс изобрети ютия, която с лекота глади всички ваши дрехи от дънки до коприна, през памук и синтетика, без необходимост от регулиране на температурата. Революционната ютия Philips Perfect Care е най-бързият и безопасен начин за гладене с една идеална настройка. Philips Perfect Care. Една идеална настройка за всички ваши дрехи. Ти се радваш. Аз също. Ти заспиваш. Аз не. Аз съм сърцето ти. Сърцето никога не почива и идва време да се погрижим за него. За първи път Ацетизал Кардио предлага концентрация от 75 мг. Таблетки, щадящи стомаха при продължителна употреба. Ацетизал Кардио за здраво сърце. Лекарствен продукт без лекарско предписание, съдържа ацетилсалицилова киселина за възрастни. Преди употреба прочетете листовката. Може би не знаете, че на Луната са стъпвали котка и мишка. Идваме с мир! Шварценегер е президент на Америка. Никой не ми разказва вицове. Дани Девито ми липсва. А най-добрият начин да изолирате един град от света е с този гигантски капак. Намаляват запасите ни от стоки от първа необходимост, като бензин и ботокс. Гледайте забавните приключения на любимото анимационно семейство на Америка. Виж как те имитира! Едно към едно! Семейство Симпсън филмът. Понеделник от 20 часа само по BTV Comedy. Започва да кълве! BTV Comedy. Повече от забавление.